Евангелието на Марка, глава 12, стих 28. А един от книжниците, като дойде и ги чу, когато се препираха, като видя, че им отговори добре, го попита: коя заповед е първата от всички? Исус отговори: първата е: слушай, Израилю, Господ нашия Бог е един Господ. И да възлюбиш Господа твоя Бог с цялото си сърце, с цялата си душа, с всичкия си ум и с всичката си сила. А ето втората, подобна на нея заповед, да възлюбиш ближния като себе си. Друга заповед, по-голяма от тези, няма. И книжникът му каза: превъзходно, учителю, ти право каза, че Бог е един и няма друг освен Него. И да го обича човек от все сърце, с всичкия си разум, с всичката си сила и да обича ближния си както себе си, това е много повече от всички всеизгаряния и жертви. Исус, като видя, че отговори разумно, му каза: не си далеч от Божието царство. Може да седнете, мили брати и сестри. Ако сте следвали този лист относно Страстната седмица, всеки един от дните какво да четеме, ще обърнете внимание, че вторник и сряда са дни, където, как да кажа, има постоянна преперня. Исус винаги има някакъв словесна битка, словесна караница с силните на деня, кога са свещеници, кога са с иродианите, кога са с фарисеите, кога са с садокеите. И всеки един разговор е бил с цел да го хванат, да го впримчат нещо, да го хванат, че си противоречили такива работи, но няма как. Божието не се връзва. И ние четем историята, виждаме как всеки път, след всяка дискусия, след всяка кавга, как да кажем, хората винаги се впечатляваха от начина, по който той отговаряше. За нас не е чудно защо. Той е Божия син, той е Божието слово, той е Твореца, той е всичко. Докато там те не са знаели тази истина. И историята изведнъж ще кажеш, че се надига една завеса и виждаме човек, който е страшно благосклонно насочен към Исус. Има много добро отношение към Исус. Вижте дори как почна цялата работа, като го видя, че им отговори добре. Още от самото начало ние виждаме, че този човек ще има добро отношение с Исус. И накрая ще видим, че няма кавга в тази история. И може би той човек, за жалост, не му знаем името. Може би той е един от властимащите по това време, който е бил най-близко и може би след възкресението, разпятието и тия неща, той наистина е повярвал, защото накрая обърнете внимание, Исус какво каза? Не си далеч от Божието царство. И между другото, много често съм слушал проповеди по този текст, винаги е завършило с негативност. Не си далеч. Все едно не ти достига. Само че тук на гръцки фразата е страшно позитивна. Тоест Исус го похвалва за това нещо. И ние като прочетем цялата история, ще видим, че е доста, как да кажем, доста позитивна. Няма кавга, няма спречкване, няма никакви неща. Та, нека да навлезем в тази чудесна история. Та, виждаме един от книжниците, който дойде и ги чу, когато се припираха, като видя, че им отговори добре и нататък върви нашата история. Та, веднага не създава един контраст. Има едни, които са кавгаджиите, иродианите, свещениците, имаше и законници, имаше и садокеите, и фарисеите, и това. Изведнъж идва един, който между другото богословски е по-велик от всичките други. Книжника е имал задача да приписва словото. По това време му устно предание, което е тълкувало Стария Завет и се е казвало Мишна. Той бил той, който устното предание го е записвал и записаното устно предание се казва Талмуд. Сигурно сте го чували, ако не сте, забравете го, не е толкова важно. Но този човек ден и нощ прекарва в четене и приписване на закона. Когато чуем фразата един законник дойде да и го попита, книжника е този, от който законника идва да търси съвет.
относно закона Божий и тия неща. Фарисеите, когато стане въпрос за тълкование на закона, отиват при книжника. Садокеите, те са били аристокрация, много не са искали някой да им говори. Този е бил в основата. Той е баш богословът от всички богослови. От тая прослойка хора. Те са били малко на брой, но са били посветили живота си да четат, да изучават и да преписват Божието Слово. Повече от тях, които знаят Словото, няма други. И Исус се спира и има разговор точно с такъв. И се оказва, че от тази страстна седмица един от най-прекрасните разговори с тия, които досега са били противници в Христос. Между другото, тая фраза, като видя, че им отговори добре, и преди се оказа, че за едни отговора на Исус е било приперня, скандал, за него обаче е добре. Той отговор, който Исус е дал. И това ние го живеем всеки ден. За едни думите, които казваме, че Исус е Спасителят и че няма друго име на тази земя, което е дадено, няма друга личност на тази земя, която е дадена, чрез която да се спаси човек, за едни хора са страшно нетолерантни думи и почват къвги. Но има други, за които това е животът им. За които нещо се получава, те казват: добре отговори, разкажи ми малко повече. И това е реалността на твоя и на моя живот. Сигурно, когато благовествате, има някои, които напълно отхвърлят, напълно отблъскват, нищо не искат да чуят от вас, дори мисля, че сте леко мръднали, но има други, които казват: разкажи ми повече. Искам да знам. И това са хора, които по някакъв начин търсят истината. Може да са много умни, но да са несигурни в себе си. Както ще видим в тази история. Начина на въпроса, който този човек зададе към Исус, беше един вид: аз всичко знам, цялото слово знам, на Исус го знам, знам как да го тълкувам, обаче как да се спася, коя е най-великата заповед? Кое е това, което като го изпълня, Господ ще бъде за мене? И това винаги го има. Апостол Павел казва: за едни сме благоухание, за други сме миризма на смърт. Едните ще ни приемат и ще кажат: разкажи повече, другите ще кажат: бега от тук. И това да е миризма, която, нали, Божието Слово никога не се връща празно. Или ще осъди човека, или ще го оправдае. И ние живеем в това напрежение винаги. Дали ще бъдем приети, когато благовестваме, или ще бъдем отхвърлени. Тук тази история това говори. Докато Исус се препираше, или докато те се препираха с Исус, се оказа, че има един, който е слушал с цялото си сърце, с всичкия си ум, с цялата си воля, с всичко е търсил и е купнеял да научи нещо повече. Спомните ли си Исус, когато го представиха в храма пред Симеон? Една от думите, които той каза, е: това детенце ще служи за падане и издигане на мнозина. Тоест, Исус ще бъде вододелна линия. Някой в него ще се съблазни и ще падне, друг в него ще се издигне. Идеята е, който го подкрепя в своя си живот. Павел в 1 Коринтияни казва: кръстът е безумие за ония, които погиват. Но за нас, спомните ли си фразата, които се спасяваме? Божия сила. Ако ти искаш сила в твоя живот, в училище, в взаимоотношения, във всичко, върни се при кръста. Там ти разбираш, че когато дойде време ти или Исус, Бог не пожали своя син, но го даря за тебе и за мене. И как няма да ти подари всичко друго в живота? И Павел това казва: той, който не приема, за него е безумие. Абе, какво ще ми говориш, някакъв умрял преди 2000 години, някакви кръстове, някакви такива работи? Да, ама за тебе и за мене е силата ни за живота. Животът ни е това нещо. Апостол Павел в Деяния 17 глава, спомните си, в Атина, при най-умните, така се е водил, философите, стоиците и всички тия работи, говори, и те много им е интересно до момента, в който той започва да говори за възкресението на мъртвите. А пък това е било най-глупавата идея за философите по това време, защото те се вярвали, че тялото е затвор и душата е влязла в този затвор, и целта на душата е да се освободи
от този затвор? Първо, чрез знания, философията, обич към науката. Филос, обичам, София, знание. И след това е, като умреш, вече душата ти, нали, излиза от този затвор. И Павел казва, да, ама има възкресение, пак ще си в тяло. Те казват, а, абсурд. И Бог да дойде в тяло, абсурд. И текста казва така, едни се подиграваха, когато той почна да говори така, а други казваха, за този предмет пак ще слушаме, а някои мъже се присъединиха към него и повярваха. Отново го виждаме това разделение. Христос води разделение. Едни казват, мах бяга от тук, други казват, ще слушам, трети казва, аз повярвах. И разбираме, че един от повярвалите е Дионисий Ареопагит, а Павел беше на Ареопага. Та най-вероятно това е бил, как да кажа, менеджера на Ареопага в Атина. И после казва, една жена на име Дамар и други с тях. И това е с тебе и с мене. Когато благовестваш, някой ще кажат, че ти говориш пълни глупости, други ще искат да слушат повече и повече от това време. Когато бях в семинарията, моя професор използва една фраза, казва, когато се проповядва словото, около теб ще разбереш, че има нощни пеперуди и хлебарки. Защото когато се освети помещението, съзнанието за Христос, хлебарките бягат, а нощните пеперуди се привличат от светлината. И казва, това е света, в който живеем. Когато ти донесеш светлината на Христос, едни ще хукнат да бягат, други ще кажат, искам повече от тая светлина. И днеска нашия човек, не му знаем името, но е богослов на богословите, тълковател на писанията. Тие, които са били силните на деня, са ходили при него, при хора като него, за да могат да научат как да прилагат, тълкуват или какво означава самото слово. И виждаме, той човек не идва да се заяжда, не идва да се припира. Той има, иска да знае нещо. Между другото, спомните ли си колко пъти на Исус му бе задаван подобен въпрос? Един млад богаташ дойде при него и му каза, какво да направя, за да наследа вечен живот? Та, въпреки, че са изпълняли ритуалите, традициите, обичаите, жертвите, в тях имало една несигурност. Сърцата им не са били новородени. Няма как да има това нещо. Имало една постоянна несигурност. В Йоанна 6 глава питат Исус, какво да правим, за да вършим Божиите дела? Тоест, всеки очаквал, че нещо трябва да се направи, обаче не са схващали нещата. Защо? Защото всичко, което са правили до този момент, е бил един символ. Реалността е Христос. Ако ти само вършиш символа, той не е назначен да ти даде увереност. Книгата Евреи казва, жертвите, кръвта, нагнета, такива неща, не са назначени да изчистят твоята и моята съвест. Само Христос може да направи това нещо. Исус казва, това е Божие дело, да повярвате в този, който Той е пратил. Не жертвите, не нещата, не това, в този, който го е пратил. Виждаме, че такива въпроси са били задавани и човека тук се задава въпроса, подмолно ние разбираме, как мога да съм сигурен, че съм спасен? Професор по богословие, преподавател на богословите, цял ден чете, цял ден приписва, цял ден научава на Исус, не само закона, ами и тълкованието на закона. Тоест, ако си много умен, не означава, че имаш увереност в Бога. Ако си много начетен, не означава, че имаш увереност в Бога. Бог търси той, който е с смирено сърце и с разкаян дух. Тия неща Бог няма да презре. Той ще подплати, той ще увери, той ще даде сила, той ще даде благодат на такива хора. Много често, като говоря с хора в страната ни и като кажем някой, че завършил богословие или това, той е много умен, той е близко до Бога. И свикам да му кажа ли, че не е така. Щото не е така. И вие го знаете. Съкрушено сърце. Това е, което търси Бог. Смирен човек. Човек, който е осъзнал, че единственият, с който се мери в живота, е Исус Христос.
Друг стандарт за праведност той няма. Исус Христос. Целта на Бог, той човек го е разбрал, е ние да бъдем съобразни с Неговия Син. Той не иска да сме като Петър, апостол Петър, не като апостол Павел, не като апостол Йоан. Той иска да сме като Неговия Син. Дори не като Аврам. Повече иска да сме от Аврам. Да бъдем като Неговия Син Исус Христос. Та това е много важно да осъзнаем, ли, братя и сестри. Това е реалността, в който този въпрос е зададен. Един от книжниците, като дойде и го чу, като, когато се припираха, като видя, че им отговори добре, го попита, коя заповед е най-важната от всички. Отговора на Исус, ние знаем тази заповед и в Стария Завет има и в Новия. Между другото, тази заповед е най-ясната заповед относно връзката между човек и Бог в Стария и в Новия Завет. По-съкратен вариант, тя е много дълбока, но по-съкратен вариант няма да намерим никъде. Това е смисъла на връзката с Бог, сърцевината на връзката. И Исус казва, първата е, слушай, Израилю, Господ, нашия Бог, е един Господ. Тая заповед се е произнасяла във всяка синагога в началото на службата. Всеки един евреин е трябвало да я знае. Трябвало бащите да учат децата на нея и ако бащите не си вършат работата, дядовците е трябвало да правят това нещо, но всеки в Израел е трябвало да знае тази заповед. И тя започва така. Слушай, Израилю, обърни внимание на това нещо. Нашия Бог е един Господ. Много интересно е как започва нашия Бог. Богът, на който ние се кланяме, мили брати и сестри, като християни, изявени чрез Бог Син Исус Христос, е Твоят и Моя Бог. Той е Твоят и Моят Господар. Той не е някакво ефирно божество, което е там горе и ти чат-пат ходиш. Той е Твоят Бог. Той иска да има лична връзка с тебе. Той искаше да има лична връзка с своя народ в Стария Завет и своя народ днеска, християните, които сме тебе и мене. Еврейския народ, нека си признаем, започна доста странно. Спомните ли си как почна еврейския народ? От една 90 годишна старица, която имаше проблем с забременяването. Тоест чудо. Той народ започна с чудо. Той народ напусна Египет, най-силната империя за времето си, без една стрела да изстрелят. Замисляли сте си някога за това? Най-силната армия на света мачкала всичко продължение на 2000 години, което е било около нея, в разгара, в разцвета на всичкото си настроение на градове, на пирамиди и на тия работи. Бог изведе народа си без една стрела да трябваше да бъде изстреляна. Как няма да кажеш, слушай, Израилю, нашия Бог е един Бог. Той е нашия Бог. Той ни е възлюбил. Като чудо започнахме като народ. Като чудо Господ ни изведе от Иерусалим. Влязохме в обещаната земя. Всяка битка беше спечелена там. Защо? Защото Господ беше с тях. Когато народа правеше проблеми, какво правеше Бог след като влязоха в обещаната земя? Остави ли ги? Изпрати им съдии. Не ги остави. Един период от 500 години. След това им прати царе. И на царете, понеже не слушаха, прати пророците. Постоянно Господ се грижеше за народа си. Та когато Исус казва, слушай, Израилю, Господ, нашия Бог е един Бог, те буквално осъзнават, че Той Бог се грижи за нас от люлката до гроба. И тая същата реалност е за тебе и за мене, мили братко и сестро. Как започна твоята и моята връзка с Бога? Ние направихме ли нещо? Нищо не направихме. Бог направи всичко, за да може цялата слава накрая да бъде за Него. Единственото, което Той показва е нашата греховност и веднага своята си любов. Единствената реакция, която можеш да направиш тогава в Стария Завет и днес е това да го възлюбиш. Друго не можеш да направиш с този Бог.
Нашия Бог е един и се грижи за нас. Ако погледнем еврейската история, че Бог ги спаси от вавилонците, че Бог ги спаси от сирийците, че Бог ги спаси от асирийците, че Бог ги спаси от персите, от мидяните, от гърците, от който и да се сетим. Нашия Бог е един Бог. Нашия Бог днеска, мили братя и сестри, е един Бог. И Той ни е спасил нас от едно много по-тежко робство. Най-тежкото, което заробва всички и няма някой, който да се похвали от греха. И не с наши дела, а чрез Неговия свят Син Исус Христос. Когато дойде време за жалене, дали тебе или мен, или Исус, Бог не пожали Своя Син. И как няма да кажеш, слушай, Георги, слушай, Петре, слушай, Софи, слушай, всяко едно име мога да изброя. Господ, Твоя Бог е един Бог. Не е само някакъв Бог. Той е велик Бог, Той е чуден Бог, Той е уникален Бог. И казва, и да възлюбиш Господа, ако Бог е един, как трябва да го възлюбиш? С всичко, което имаш. Чуйте какво казва текста. Да възлюбиш Господа, Твоя Бог, с цялото си сърце, с цялата си душа, с всичката си, всичкия си ум и с всичката си сила. Това, мили брати и сестри, ако се замислим, е цялото наше естество. Ума ни. Не да мислиш за каквото друго мислиш, а за Бог. Емоциите ти. Чрез емоциите си да възлюбиш Господа. Силата си, нещата, които правиш, отново чрез тях да възлюбиш Господа. Римляни 12 глава, 1 стих е много интересна. Искам да ви прочита, вие сигурно го знаете на Исус, но има една малка промяна, която искам да обърна внимание. И така, моля ви, братя, поради Божиите милости, да представяте телата си в жертва жива, свята, благоугодна на Бога, като ваше, как продължава текста и вие го знаете, духовно служение. Искам да ви прочита какъв е гръцкия текст, като ваше рационално или логично значение. Много интересна е думата. Думата е логикай, логично. Тоест, когато ти осъзнаеш кой е Бог, какво е направил за тебе и че те е възлюбил, единственото рационално нещо като негов човек, което може да направиш е, Павел казва, да представиш телата си в жертва жива, свята, богоугодна на Бога. Тук Исус казва да възлюбиш Бога. Много интересно. Да, духовно служение, но конкретната дума апостол Павел, вдохновен от Бог, я използва да е рационално. Тоест, ти, когато се замислиш за това кой Бог и какво е направил за тебе, рационалното нещо, което може да дойде в тебе, ма той е невероятен. Ма как няма да го възлюбя? Целият си ум ще подчиня на Него. Цялата си сила ще подчиня на Него. Цялата си воля ще подчиня на Него. Всичките си сили ще подчиня на Него. В служба на Него. Защо? Защото Той е моя Бог. Той е един Бог. И няма друг. И толкова ме обича, и толкова ме си грижи за мене. Стих 30. Извинявайте. Какво означава, между другото, да възлюбиш Господа с цялото си сърце? С какво свързваме сърцето обикновено? С емоциите, нали така? Почувствал го в сърцето си, има такива едни нехристиянски фрази, които доста християни ги използват. С коя колко от сърцето си трябва да възлюбим Господа? 100%. Нека се признаем обаче. Даваме ли 100% от нашите чувства на Бог? Емоции, чувства, мотиви. Нали? Божието Слово е толкова силно, че съди не само, че си направил добро, а ти пита защо си го направил. Бог иска в дълбочината ти всичко в тебе да е чисто и да е отдадено на Него. Нека се замислим. Нашето сърце, чувствата, емоциите, намеренията ни винаги ли са на 100% за Бог? Не отговаряйте. Това да си бъде за всеки един от нас. По-нататък казва с цялата си душа. Това може да го привлечем като съзнанието ни и волята ни.
твоята и моята воля на 100% ли е предадена на Бог? Или си имаме там едни 10%, които изведнъж се окажат, че са 99%, ако не и 100%, където сме си го запазили за нас. Повечето къщи има една стая, където никой не влиза. Там всички натури и всички такива работи. Представете си, че Исус влиза в къщата на вашия живот. Там, където вие не пускате никой. Ни мама, ни татко, ни приятел, приятелка, някой път, ни съпруг, ни съпруга. Обаче, когато дойде твоя Бог, който е един Бог, той ще иска да влезе във всяка една стая на твоя живот. Всяка една стая на твоето сърце. Има ли място, където ти ще кажеш, не влизай там? Защото той или е Бог на всичко, или не е Бог. Или е твоя Бог на всичко, или не е твоя Бог. И това са неща, които е хубаво да се замислим. Когато тази заповед е дарена, Бог е изисквал пълно подчинение на хората, на Неговата воля. Дори стига до момент, когато съдиш, какво да правиш? Семената. Когато си правиш дрехите, какво да правиш? Идеята не е ние сега така да съдим и така да си правим дрехите. Смисълът е бил един, ти си изцяло предаден на мене. Трябва да си отдаден на мене. Волята си, силата си, душата си, абсолютно всичко. Това е първата заповед. Причината коя е? Твоя Бог е един Бог. Възлюби го. Защо? Защото той е направил невероятни неща. Със всичкия си ум, казва текста, тук е интелекта. Тук е начина, по който ние реагираме на обстоятелствата, които са около нас. Нашия интелект, обстоятелствата, които са около нас, с какво, как реагираме? Кой е източника? 100% Бог ли е? Словото му ли е? Защото неговото слово казва е виделина на пътеката ми. Ние в живота вървим в една пътека, нали образно казано, всички така казват, пътя на живота и тия работи. Има само една виделина, която е истинска и тя е дадена от Той, който е създал и живота, и света, и го поддържа, и който един ден ще направи каквото иска с него. Тая виделина ли имаме? Или минаваме през различни видови очила, някой път са розови очила, някой път са политически очила и какви ли не неща. Изцяло предадени ли сме на Бога? И свършваме с тая невидимата част, нали, с ума ни, с душата ни, с сърцето си. И накрая казва със всичката сила. Тук са нашите дела, нашите дейности. Възлюбваме ли Бог с всичката си сила? Или част от нашата сила е заделена за други работи? Аз спомням преди, като бях по-млад, много обичах тенис. И имах огромен проблем с ставането рано. И когато има турнир в Америка или в Австралия, нали, часовата зона е различна и мачовете бяха обикновено 2, 3, 4 българско време. Аз, който нямах време да стана, да се помоля, който нямах време, говоря за 7 часа да стана, да си прочита словото и да се помоля, защото бях много изморен, много такова. Представете ли си какво правих аз в 2-3 през нощта? Навивах си часовника, за да гледам мача. И колко пъти заради Бог правим компромиси, но заради други работи сме много принципни. Някои от нас са по-принципни на работа, отколкото във връзката си с Бог. И Бог ти е казал, възлюби ме с цялата си сила, с целия си ум, с цялата си душа, с абсолютно всяка една част. Всички страдаме с това. Но една битка, която трябва да водим. Това е Божията заповед. Това е най-великата заповед. Той го пита, коя е най-голямата заповед. Друга няма. Не е да даваш десятък, не е тия работи. Да възлюбиш. Да възлюбиш, да възлюбиш, да възлюбиш. И знаете ли кое е интересното? По принцип, Бог няма нужда от нас. Говоря чисто функционално. Той е все виждащ, той е все можеш, т.е. няма момент, в който Бог да каже, ела ми помогни. Няма момент, в който Бог да каже, абе, виждал ли си там и ми кажи какво си видял. Няма, той всичко вижда.
Няма момент, в който Бог да каже, абе, не мога да стигна до Китай, можеш и ти да отидеш и да ми кажеш. Не, той е все присъстващ. Се виждаш, се присъстваш, се знаеш, все силен. Ами той е безкраен. И въпреки това, той те обича. Той обича всеки един от нас. Не знам дали някой път сме се замислили за това нещо. Айнщайн е имал проблем с това нещо. Айнщайн е нямал проблем да каже, че света е създаден от Бог. Той казва, тая сложност, тая, нали, как всичко е наредено и това да съществува в света, трябва да има Бог. И той е вярвал в Бог, обаче е имал един проблем. Не може да повярва как толкова велик, чуден Бог, който е създал планети, черни дупки, гравитации, закони, може да обича тебе и мене. До степен, че да даде живота си за тебе и за мене. Осъзнаваме ли, мили братя и сестри, Бог е избрал да ни обича, когато не е имал, по-човешки казано, никаква нужда от нашата любов и нашата грижа. Някой ще каже, да, ама той само ние да го обичаме. Така ли? Какво е направил за тебе и за мене? Какво прави всеки ден за тебе и за мене? Какво прави, когато сме неверни? Обливане с любовта си. Дори още когато сме били грешни, ни облива с любовта си чрез жертвата на Неговия Син, наш Господ и Спасител Исус Христос. Знаете ли, че има една дума в Библията, която никога не е използвана за Бог, но в нашата култура, специално за българската знам, постоянно се използва. Как е познат Бог на хората на улицата? Кажи го. Дядо. Дядо Боже. Чували сте тази фраза? Един път в Библията Бог не е наричан дядо. Знаете ли защо? Защото когато дойде връзката му между тебе и мене, той е баща. Най-близкото. Най-искреното. Най-личното. Най-най-най-най-най. За тебе и за мене. Всесилния, всезнаещия, всеможещия, всеприсъстващия, безкрайния, решава да ти бъде баща. В Исус Христос. За другите може да е дядо Божий или каквото си искат да го наричат. За тебе е татко. Ама татко, който е велик. Той не е глезло. Той ти е господар. Четах една история за един от мисче Айзенхауер, ако не се бъркам, генерал в гражданската война в Америка, знаете, между юга и севера. И детето казва, играя си с татко и сме седнали с войничета и такива работи, като дете с баща. Изведнъж татко става, излиза на балкона и пред нас има една рота от, не знам, рота ли каква е там думата, 1000 войника. В момента, в който татко се появява, всичко се изправя, козирува и изказва там някакви думи, нали, за почет. И той казва, тогава аз осъзнах, че той е моят татко, е много специален и е много велик. Мили братко и сестро, ние служим на най-великия. И той е избрал да ни нарича синове и дъщери. Той е нашия баща. Исус казва да го възлюбиш с всичко. Пробвайте някой път, когато общувате с човек, да го питате, и той е примерно против вярата, против християнството. Кажи му, какъв ти е проблема с Христос? Не ти харесва, че той сдаде славата, която е на небето и слезе в нашата кал, в нашата дупка. И като слезе с мири, за нито един път не използваше божествената си власт за своя собствена изгода. Имаш ли проблем с това, че той е живял праведния живот, който ти и аз трябваше да живеем? Имаш ли проблем, че той е умрял със смъртта, с която ние трябваше да умреме? Той понесе нашето наказание. Имаш ли проблем, че Бог го възкреси, понеже понесе греха, но остана въпреки това безгрешен и сега е Господ и Спасител? Имаш ли проблем с това нещо? Един път аз го направих, защото човека беше много ядосан към
към вярата. Викам, какъв ти е проблема? И му изказах всички тия неща. И той, ми май нямам проблем. Ми нямаш проблем, разбира се. Той е твоят Бог. Той е дал живота си за тебе. И разговорът свърши много добре. Някой път ние не се замисляме за, как да кажа, за основата на твоята и на моята вяра. Тия крилати фрази, които използваме да възлюбиш Господа, всъщност са много дълбоки. Те са животопроменящи. И да възлюбиш Господа, ама кой е Господ? Твоя Бог, който е един господар. Други господари нямаш. Сърцето ти не може да е 90% на 10%. 90% за Бог. Не може да е 50-50. Не може да е 50% на 50%. Изцяло трябва да си посветен на Бог. Още в Стария Завет, помните ли какво казва Словото? Божиите очи тичат нагоре и надолу по цялата Вселена, по цялата Земя, за да видят хора, чието сърца са, много силна фраза, съвършено разположени към Него. Защо? За да се покаже Той силен и мощен в живота им. Бог благоволява, как да кажа, по-младежки, кеф му е, когато твоето сърце е съвършено разположено към Него и да дойде и да те облее с любовта си, с милостта си, с грижата си и с спасението, което дава. Друго интересно нещо във връзката ни с Бога. Вие знаете ли, че християнството е единствената, ако може да кажем, религия, въпреки че то е живот, в която всеки един от нас има различно лично свидетелство. Никога не сме на кълъп. Бог толкова ни обича, че среща лично всеки един от нас със своя син. И всеки един от нас има различна опитност с Бога. Свидетелствата ни са различни. По различни начини са всички тия неща. И докато се подготвях, една песен ми дойде. Няма да я пея, само ще прочита текста. Твоята вярност е вечна, о Боже, мрачните сенки не ще ни смутят. Твоята милост към нас е безкрайна, ти, който бил си и вечно ще си. Верен остава Бог, верен остава Бог. Сутрин след сутрин не виждаш ли ти? Всеки проблем своята длан разрешава с милост безкрайна за теб и за мен. Сила за днес и твоя мил дух да почива в мен. Сила за днес и надежда за утре. С тебе умрях и съм вече блажен. Та Исус казва, най-голямата заповед е да възлюбиш Господа. И тя си има и втора част. Защото не можеш да обичаш Твореца, пък да не обичаш Творението. Значи какво казва Исус? А ето и втората, подобна на нея, да възлюбиш ближния си като себе си. Друга заповед от тези, по-голяма от тези, няма. И ние знаем, самия закон, 10-те Божи заповеди, са 4 заповеди свързани във връзката ни с Бог и 6 заповеди свързани във взаимоотношението ни с хората. Петата заповед трябва всички да я знаем. Тя е с обещание. Да почиташ баща си и майка си. Така Бог е създал всичко. Исус казва, не може да обичаш Твореца с всичкото си и да мразиш Творението му. Просто не е съвместимо. Яков 3 глава казва, от същите уста излизат благословения и думата всъщност е псовни. Защото всяка псовня е проклятие. Всяка псовня ти проклинаш човека. И Яков казва, не трябва да е така, братя. Не може с една уста да казваш велики Бог и с другата уста да хулиш хората, които са Негово творение. И знаете ли, ако тези две заповеди се изпълнят, вижте колко Исус казва, друга заповед, единствено число, по-голяма от тези множествено число, няма. Та ако ние изпълняваме тези две части на тая заповед, да възлюбиш Бог и да възлюбиш ближния, проблемите на света биха се решили. Нали така? Знаете ли какво правим ние? Ние прескачаме частта, където трябва да възлюбим Бог.
тръгваме да обичаме ближния и нека си признаем, хич не се получава. Защото ближния е грешен, колкото и аз съм грешен. Ближния има нужда от спасение, колкото и аз имам нужда от спасение. И два остри камъка заради греха няма как да мелят брашно. До момента, в който не дойде Бог в живота и не смири единия камък, не смири и другия камък в Исус Христос, и тогава те могат да мелят. Затова първата заповед е да възлюбиш Бог, втората производна на нея. Ако обичаш Твореца, как няма да обичаш Неговото творение? 1 Коринтияни 13, знаем тая глава, казва така накрая. И така остават тия трите: вяра, надежда и любов, а най-голямата е любовта. Знаете ли защо? Вярата взима, надеждата взима, любовта дава. Божията любов е раздаваща се любов. Тя е безусловна любов. И само това остава. Също знаем, че Бог също е и любов. Книжникът осъзнава. Исус казва едно изречение, обаче всеки един от тях е знаел какво означава това изречение. И вижте реакцията на книжника. Значи Исус с едните се припира, а книжникът му казва, вижте каква силна дума, превъзходно учителю. А кой беше книжника? Учителя на учителите. Учителя на всички богослови. От него почва. Изведнъж той признава и използва една невероятно силна дума. Превъзходно ще кажеш, че този човек му е махнато някакво покривало. И този човек е осъзнал нещо, което Исус му казва, въпреки че е заповед, която всеки ден е рецитирал. Така ли е било някой път с вас? Чували сте за Бог. И в даден момент чувате за Бог. Същите работи, които и преди сте чували, но нещо стана. Ако досега е имало някакво покривало, това покривало се е вдигнало. Ви сте чели, може би, Библията или някоя християнска книжка, или баба ви, мама ви, вие говорили на църква, сте идвали и всички тези работи. Обаче в даден момент вие наистина чувате Божиите думи и става превъзходно във вашия живот. Апостол Петър казва, покайте се, за да дойдат освежителни времена в живота ви. Щото нека се признаем, някои пъти се покайваме по 20 пъти. И няма освежително. Щото не е от сърце. Не си го възлюбил от сърце. Но когато го възлюбиш, тогава идват освежителните времена в живота ти. Та книжника казва, амин, истина е това, което казваш. Превъзходно е това, което казваш. Всички се заяждаха, обаче аз съм дошъл тук, за да науча истината за моя живот. Ти право каза, че Бог е един и няма друг освен Него, и да го обича човек от все сърце, със всичкия си ум, със всичката си сила, и да обича ближния като себе си, и добавя нещо много интересно. Това е много повече от всички всеизгарания и жертви. За нас това не е революционна идея. Ние го знаем. В седмицата преди кой празник се изказва тая фраза? Кой е празника? Пасха. Кое е основното на Пасхата? Жертвата. Нали така? Агнеца. Ако прочетеме цялата глава на Марк и малко по-назад, ще видим, че всъщност книжника е в предверието на храма, където се извършват всички тия работи. Та когато той книжник каже, че това е много повече от всички всеизгарения и жертви, ако има освещеник там или първосвещеник, може ли са да го убият? Защото буквално той казва, той е празник, са изгарени и жертви, няма смисъл, има нещо много по-велико. И в храма го казва, в седмицата на Пасхата. Ние знаем, че утре е Пасхата. Ще кажеш, че на този човек някакво покривало му падна от главата.
същата заповед, която е била в Стария Завет, отново я прочита, обаче разбира, че тази заповед има духовно измерение. Спомните ли си, когато изучавахме Римляни, Павел казва, законът е добър, законът е духовен. Има едно друго измерение, което Господ е искал да научи народа си. И ние го знаем, кое е това измерение. Стария Завет е сянката, законите, традициите, обичаите, жертвите са сянката. Коя е реалността? Исус Христос. В Него се изпълняват всички Божии обещания. Това сме го говорили, евреи. Жертва и принос не си поискал, но си ми приготвил тяло. Всеизгаряния и приноси за грях не са ти угодни. Тогава казах, ето дойдох в свитъка на книгата, в писанието е писано за мене да изпълня Твоята воля, о Боже. И ние го знаем днеска, за нас е лесно, но там е била революцията. Там изведнъж се е махнало от това покривало. Всичките ритуали, всичките традиции, всички жертви, всички се изгаряния. Всъщност, те са сянка, има някаква друга реалност. И той отива при Исус и казва, коя е тая реалност? Исус казва да възлюбиш Господа. По-голяма реалност от това няма. И той казва, по-важно от това, сигурно си казал, аз колкото чита Библията, колкото приписвам Библията, колкото съветвам другите хора, тая мисъл е била в мене, че не е традициите, не е обичаите, не е всеизгаренията, не е жертвите, има нещо много по-велико. На тебе и на мене това не е открито. Това е Христос, нашия Спасител. Защото жертвата, която измива грехове, трябваше да бъде доброволна жертва. И беше пророкувана. Един ден един от царския род на Давид в една градина, наречена Гецимания, се помоли с тая молитва. Не моята воля, а твоята да бъде. Доброволна жертва. Само тая жертва измива съвест и дава спасение. Та, разбираме тук. На книжника му падна покривалото. Чуйте апостол Павел какво казва във 2 Коринтяни. Но техните умове бяха заслепени, защото и до днес, когато четат Стария Завет, същото покривало остава, защото то се сваля само чрез Христос. Той човек е чел Стария Завет, учил го е на Исус, най-много го е знал, изможал да тълкува, но до момента, в който не се срещна с Христос, той не може да каже прекрасно и да каже тия работи, които биха го убили по това време за тия приказки. Мили братко и сестро, когато ти имаш среща с Христос, нещата се променят. Твоя живот става прекрасен. Защо? Защото ти за първи път живота си се покайваш от сърце пред този, пред който наистина трябва да се покаяш. До сега си се търсил от кой да искаш прошка, защото знаеш, че нещо не е наред в тебе. И той искаш прошка, ама и на оня искаш прошка, и оня искаш прошка, и няма, и няма, и няма. До момента, в който Бог чрез Святия си Дух не ти открие за себе си, за святостта си, и това откриване те смачква, но ти показва и любовта си, сина си, че не го жали за тебе, а дава вечен живот за тебе. Единственото, което можеш да направиш е да кажеш, Господи, прости ми, прости ми, прости ми. Това е покаянието. И когато простиш, той е верен, когато се покаеш, той е верен и праведен да прости и да очисти. И тогава ти имаш тая привилегия да възлюбиш Господа с всичко. И по-голяма радост от това няма. А и до ден днешен, казва апостол Павел, когато се прочита Моисей закона, покривалото лежи на сърцето им. Да, но не за този книжник. На този книжник покривалото беше снето.
И обръщате ли внимание как върви разговора? Какъв е? Като видя, че им отговори добре, го попита. Исус отговаря. Той казва превъзходно учителю. Той дава отговор. След това Исус казва добре. И вижте Исус какво казва, стих 34. Като видя, че отговори разумно. И разумното искам да ви кажа, не е, че повтори думите, които Исус каза. Да възлюбиш Господа. Разумното беше, че това е много повече от всички всеизгаряния и жертви. Исус каза, не си далеч от Божието царство. Мили братко и сестро, това не е негативна фраза. Много често, като съм чел, съм си мислил, ама той е на ръба, обаче не е влязал вътре, но всъщност тук на този човек му е снето. Снето покривалото. Само след няколко дена той ще има привилегията да познае този, който маха покривалото и който изпълнява смисъла на целия Стар Завет. Представете ли си каква радост има в душата на този човек? Всичко, което е учил, всичко, което е тълкувал, всичко, което е учил на Исус, което е съветвал, което е това, изведнъж ще каже, ама то всичко е било за него. Божия агнец. За тебе и за мене какво означава тази история? Ние може да не сме евреи, но живеем с едно покривало. На някой от нас е снето. И покривалото се изразява точно в тая част, че мислиш, че трябва да се докажеш пред Бог. Трябва да се харесаш на Бог. Трябва да изпълняваш традиции, обичаи, жертви, всеизгаряния и каквото там правиш. Когато всъщност целият смисъл е да осъзнаеш кой е Бог, какво е направил за тебе. Това е умствената част. Да го възлюбиш с ума си. И след това, както казва книгата Римляни, логичното поклонение, духовно служение, логичното, рационалното е да се покаеш. Да поискаш прошка. Че досега ти си се опитвал по своя начин да впечатлиш безкрайния, безсмъртния, всезнаещия, всевиждащия, всеприсъстващия. Като си и осъзнаваш и нещо друго. И това само Бог може да ти го открие. Че ти си бил противник на Бог. Че си бил грешен. До този момент едно покривало лежи върху тебе, в което ти се мериш с другите хора и имаш 100 години едно така почтено отношение към себе си, че не си толкова зле. В момента, в който срещнеш Христос, както той книжник го срещна, ти осъзнаваш, че си окаян и окаяна. Ти осъзнаваш, че няма как сам да се измиеш, няма такъв перилен препарат, няма такава белина. И почваш да търсиш, защото си в безпомощност. И Бог не те оставя да се луташ. Бог ти казва, че чрез кръвта на Неговия син ти имаш умиване на своите грехове. Единственото, което остава е да се покаеш и да го възлюбиш. С цялото си сърце. Защо? Защото той е твоят Бог. Може ли да те смачка и да те унищожи, но е избрал да унищожи сина си. Да не пожали сина си. И тогава ти го възлюбваш с цялата си сила. Разбираш, че няма нужда да умираш за Бог. Трябва да умираш за себе си. И да живееш за Бога. И силата да живееш за Бога не идва от твоите напани или парите, които имаш, или талантите, които имаш, а идва от връзката ти с Бога. Както едно растение, трябва да го поливаш, за да е живо, така трябва да поливаме и живота си във връзката ни с Христос. Та нека тая страстна седмица, тая вечер да се приберем. И всеки един от нас да се зададе този въпрос. Моят ум, моето сърце, моята душа, моята сила 100% ли са
Божии? И другия по-важен въпрос е: обичам ли Бог? Не почитам ли? Никой в света няма да не почита Бог. Бог иска да го обичаш. Заповед е дал за това нещо. Защо? Иска да е близо до тебе. Иска да е с тебе. Толкова е уникален, толкова е велик. Не изпускайте момента, мили братя и сестри. Тая вечер приберете се, прекарайте време в молитва. Прочетете текста още един път. Може да чуете и проповедта, ако искате във Facebook страницата още един път. Но нека това бъде един момент на изследване, на един ренген на нашата душа. Господа ни благослови.